Здравейте, аз съм Шелко Хекси, както виждате, днес играме Star Wars Battlefront. Най-накрая тази игра излезе. За жалост аз качвам този клип, обаче един ден по-късно, понеже играта ми се сваляше 3 часа, не знам защо. Сутринта пуснах да се сваля, но направих си апдейта на видеокарта по едно и също време, докато свалях играта. И взе, че компа ми се рестартира до... Опа, Return to the Combat. What? Добре. Компа ми се рестартира заради апдейта на видеокартата и после трябваше да чакам на опашка, за да ми се свали играта. И така изключих кома, понеже до 8 часа не се прибирах у нас. Имам толкова много задължения и работа, че просто не мога да се прибера даже у нас. Така станаха нещата. Но ето, че сега играя, ще си закупя цялата версия на играта 100%. Графиката е уникум. Оба без езика включих Third Person. Който не знае, това става с C, трябва да го задържите, понеже ако цъкате само C и така сега, виждате, ви се сменя, ако сте левак или с десна ръка. А иначе ако оставите, ако само цъкате C, нищо няма да стане, трябва да задържите. С F и горе с това. Аз нямам други оръжия и не мога да избирам, тъй че няма значение. Къв си ти, бе? What the fuck? Това е някакъв, може би Spawn Protection. Добре, сега ще ви обясня малко за играта. С контрол естествено се кралчва. С това момент. С хикса е някакъв шибан кралчи и аз не знам какво е това. Не! С хикса просто като го цъкнете не е нужно да го задържате за да кралчвате, а с контрола сте длъжни да го направите. Нямам други оръжия и не мога да ви покажа как става сменянето на оръжия. Таба си естествено скоро, това е онлайн в момента. Естествено, че като си взема цялата версия ще започва Story мод, кой няма да започне. Може да играете и с партньор, аз обаче нямам такъв и ще играя сам. Сега просто ще направим едно малко геймплей, че клипът няма да стане кой знае колко дълъг. Нещо като basic review на това какво може да очаквате. Чувам някакъв шибан саунд, това не ми харесва. Какво? Добре, дайте да се запътим на там. Трябва да го дефендна това нещо. Злати също ще си вземе играта, тъй че онлайна няма да ни е скучен. Охо. С дясното копче, който не знае, се скопва. Мале. Бластерът уникален. Просто как няма да му се накевиш. Погледнете, мале, скелите. Jesus. Моментче. Така, тичаме. С shift се спринтва, да знаете. Така. Пад! Толкова е готино, че даже не мисля да се бия изобщо. Аз играя играта за пръв път сега. Не съм играл преди това, нали, да загрея да видя какво става. За пръв път играя. Видях контролите в сетингите. Това пари, бе, аз не знах, че пари. Аз мислех да си скъпя тук, това ще ми свали кожата, бе. Добре, аз съм... не съм скучен, добре. Не съм от уния изродите, клонингите като уния там. Или ако така се наричка. Аз съм ги позабрал, не съм гледал филма от доста време. Така, качваме се тука. Правиме така. Кляк. И чакаме жертвата да се появи. Разбит кораб някакъв. Jesus, тия къде са? Защо не виждам абсолютно никой? Interesting. Добре, чувам стреляне. Пум. Това кой, бе? Добре, нали тук имаше наши. Къде отидоха тия? Да, аз нямам нищо отключено, никакви оръжия. Ни скинове и нищо. Те първо ще разлучваме играта, тия тук ми се правят. Той как ли ти така, бе? What? Има доста неща, които трябва да разлучвам. Не знам, играта обаче е брутална. То се вижда. Добре, не знам. Какво е това? Моля сме на оръжието. Аз нямам други оръжия. Или пък имам. Партнер. Момент. Старт. Нямам. Да, аз съм в скорборда на последно място. 1 кил съм направил. Jesus fucking hell. Корабите горе си летят. Аз май не мога да вземам кораби. Убих един! Убих го! Супер! Добре. То така даже без умане е по-лесно.
Да, може да се... Такова е. Как беше? Аз съм ги позабрал даже от сеса. Да се спрева. Ох. Убих го. But I'm almost dead, fuck. Реген е брутален, ама... Някакъв райфъл, аз разполагам с буклук райфъл. Все още не съм направил преордъра, но ще го направя. Даже може би веднага след клипа. Защото представете си свършили, не знам дали може да свърши преордъра. Нямам идея, но няма да рискувам за това веднага след клипа преордвам играта. Дай бич. Triple kill! Така. Мале. Жестоко. Ох, то човек да се чуди откъде да се пази сега. Кофти положение. Защо не виждам никой? Защо няма никой? Нататъка има. О, да фак! Той пък откъде ме вижда, бе? Не знам. Нямам нищо отключено. Може би след като свърши това, остава минута и нещо. Добре, не оставя съди. Интересно. Може би има твърде добра защита. Бро. Шеста позиция. Да ви кажа предварително, няма да има... не, по-скоро може и да има Star Wars на лайвстрима, но ще бъде последната игра, която играя. Понеже съм ви обещал, направил съм листата вече. Само трябва да видя в последния момент, нали, коя игра точно печели. Там видях един... Бро! Аре бе, това го пресуших, добре. Аз наистина го пресуших. Файт! Да фак! One hit. О, ако отцъкнах хома... Не изчезва худа, добре. Трябва на някакъв начин да си направя тумнел на клипа, понеже аз именно си ги правя. Бакуда, едно. Personal shoot. Кристи екстри, бе. О, вода! Баня! Истинска вода. Не някаква пресушена. Айде, 14 секунди. Пета позиция. Ко стана, бе? Не успях да го убия. Свърши ли? Пише 0-0. Defeat. Добре, това си нямам идея на... Охо! Дигнах някакъв ранг. Готино. То се вижда, че е бета, даже пише си. 8 кила, добре, не съм се представил кой знае колко зле, като за първа игра. Може би не съм чак толкова зле. Most kills, most spots, добре, most spots, какво? Ако мисля, това не ще ми говори, някакви си комбат точки. Това не знам дали по ще важи за цялата игра като излезе. Но да се надяваме, че няма да важи, понеже аз няма да имам време да играя. И получавам някакви милиарди награди тук, някакви точки, бонуси, аларди, какво. Някакви кредити взех. Това са Things for Playing Battlefront, ръдъра, мога да лърна повече тук. И коста започва всичко на ново, все пак това е бета версия. Не знам, като гледам, добре, мога да си закупя това нещо. Не, всъщност, не мога, това тук струва. Ранко трябва да вдигам за туи. Добре. Хора, мисля да приключвам тук с този клип. Искам в коментарите да напишете дали искате да видите още един геймплей на бетата преди да излезе цялата игра. И дали искате изобщо да започвам поредица на синглплеера. Това ще го разбера като видя, нали, колко лайка е събрал клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако така може да го харесате, оставете ми коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. За всички, които не знаят, имам и друг канал, където се опитвам да качвам възможно най-често. Линка в него в описанието и борите с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!